Здравейте, играчи! Време е за драфт! Айде, първо да избереме системата. Искате сериозен драфт? Дайте да видим дали е възможно това да се случи. Коя система да играме? Айде с тази 4-3-3 атак. Не забравяйте да се абонирате и да цъкате камбанката, защото канала умре от всекъде. О, вижте какво става! Ето това е! Ето това е икона! Ето това ще ми е капитана. Гулит. Чиста работа. Като ще играме сериозно, да играме сериозно. Сега кой да бъде? Тук са малко всичките са ми патрави така леко. Ще вземе тоя Филип. Ами аз много се кефа на Мането, обаче тук Неймар е нашия избор. Защото е много сериозна карта, матко, от Team of the Year. Нали знаеш за какво става въпрос? Следващия Уиш Фиго и Джордж Бест. Боже господи, Лео Меси. Какво се случва, бе, хора? Ще вземем Джордж Бест. Абсолютно Джордж Бест. Тук имахме бахти играчите. Какво да ви казвам? За какво да говорим? Следващия. Тук всички са по-куци от мене, батко. Тук нашия избор е Емре Джан. Има ли нещо добро тук? Как да не? Лука Модрич. Team of the Year. За какво да говорим? До сега нещата се развиват чудесно. Салах, лев бек. Каква е тази карта, бе, приятели? Неква много интересна карта. Ама ще го вземе, какво да го правя? Или Джорди Алба, или Салах. Ама предпочитам Салах. Дефанзивни функции не са никак лоши. Александро имаше там, аз се чуда кой да взимам вече. Какви карти са напускали тия хора? Тука то, как го гледай? 95, гледай го то, Team of the Year Варан. Боже господи, боже. Майко, майко, взимай Варан. Какво стана тука, не знам къде е тоя драфт, кой е това чудо за сега, много добре. Е, тука е малко пут с тоя, ама пак бързичък е. Много шален става тоя отбор. Хектор Белерин, вратар, дай ми нещо, тука ми дай. И тука ми дай нека сериозен вратар, бе, кой да бъде? Ян Облак, Алисон, не ми Алисон ще взем аз. Може би Облак е по-добър, ама ще взем Алисон, така реших. Сега, ето лошия, треньора, кепа. Тука кой да бъде? Тука сериозни защитници пак. Имаме Вертонгин, имаме Пике, имаме Маркиньос. Ще вземе Жерар Пике. Охо! Тука става сериозно. Апа, при нас нападението всичко е почти перфектно. Ама един Луис Суарес ще свърши работа. Един Луис Суарес ще ни свърши много добра работа. Вземи го това, Луис Суарес. Вземи го тук. Айде след това. Марес Стърлинг Сусо. Марес Стърлинг Сусо. Вземи Стърлинг, Стърлинг вземи. Клайверт, Клайверт, Джастин Клайверт. Той в Рома ли е топ пич, бе, бахти пич. Браво, бе. Върви по стъпките на баща му. Тука са кой да бъде? Взяваме Марсело. И взехме просто 1000 играчи. 1000 играчи взехме и така никой не е лош. Дембеле взимаме тука. Имаме още двама. Фърлете още някои икона, бе, приятели ми. Точно така, фърли ми по-скос. Фърли ми по-скоро да си го пускам в центъра, да си ги бускам и да си ги ръгам. Какво ми пускате тука глупости? Айде, по-скоро. И последен играч в нашия отбор. Кой да бъде? Беларави. Тоя драфт е много сериозен, приятели. Вижте какво става. Team of the Year. Трима, батко. Боже господи. Ами значи, приятели, окончателно ето това отбора. 191. Така само централния бранител ми е по-малко кемистри, но ще го ръгнем, ще го оправиме. И гулит ми е на 9, но това не е проблем. Като резерва ще влиза Неймар. И в центъра на защитата вероятно Пике. Салах също, ако можем ще го ползваме, да сигурно е по-добър от Марсело, не знам. И ми айде, приятели, да видим и първия опонент, ако се изложим с този отбор. Просто сме за убиване. Първият опонент. Ето го, дано да не засича, защото иначе ще му щупа главата. Я да видим отбора на първите. Дайте лайк и се абонирате. Отбора му е 191 и неговия драфт. Силен е, силен е този отбор. Много добре даже. Ама нашия с една идея по-добър, бе, приятели. Ей, лесно нема. Нищо лесно не е тесно, това да знаете. Пускаме сега Неймар. Тук ще пуснем Салах, направо 3 смени правиме. Пике. Ами е бавничък, обаче няма кой да ползвам. Това ми е много бърсан, със сигурност е много патра в пича. Айде, приятели, даваме напред. Даваме поне една победа да направим в този драфт. Миналия драфт колко направихме? 2-3. Пак се изложихме, както винаги, като кифлъджи.
начало на това дерби между нашите червени срещу неговите. Ливърпул срещу Манчестър Юнайтед. Много сериозни състезатели за двата отбора. Голит с перфектно отиграване почти, но здраво беше много лош. Айде момчета, борете се в защита, защото Джорди Алба атакува, много добро центриране. Вратара ни спаси, след това късмета ни покри. След удара на неговия Голит, лошия Голит, нашия добрия Голит, той е лошия Голит. И абсолютно късмета ни покри. Разминава се на сантиметри. Постепенна атака. Много добро подаване, там ето го Неймар и центрирането и гола, 13-та минута, 1-0. Неймар бележи, перфектно центриране там и отличен гол на Неймар. Нека проследим още веднъж това центриране и никакъв шанс за Давид Де Хеа. Айде бегай да си играеш, Неймар бележи. Много ни е добър отбор, приятели, много ни е добър отбор, ако не взема една победа, отабонирайте се, кажете ми, че съм тапак и повече не ме гледайте още. Ама ако направя една победа, се абонирате. И да ме гледате цял живот. Защото сега ще я направя 2-0 за малко да стане, но не стана. Трябва да играем агресивно. Няма как да стане. Въобще не му давай. Бой от тука, бе! Бой от тука, разстреляй го, бе! Ще го разбия, казвам ти. Излезни пак с вратаря. И много си бърз, бе. Много е бърз да видя Хея, бе. Нашето момче от Манчестър, бе. Хайде, Голито, връщай си и вкарвай. Пак си ти! Разстреляй го отсекъде, бе, батко, бе! Отсекъде ще му стрелям, бе! Отсекъде ще му бия, бе! Ай са, всички отзад, всички отзад! Връщай бързо, връщай бързо! Голит има 5 удара, нашия лошия Голит го няма никакъв. То нашия е лошия начин, нашия ги разцепва. Неймарчо, Сколс! Там добре разтегнем играта към Хектор Белерин. Той обаче заспа. Айде, айде, Сколсче! Гони, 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 гони! О, Сколс трябва да гони. Нашия опонент опитва. Много добре се обръща. Абсолютно перфектна намеса на Алисон. Грешиме в центъра. Атака на нашия опонент. Може да стане опасност. Двойни подаване се опитва да ни пробие и той си ни проби. Направо си му наприхме шпалир. Беше ли продължи, ни вкарваше го. Охо, Голит. Лошия Голит, лошия Голит. Лошия Голит. Добре. Избихме на лошия. Хайде към добрия Голит. Добрия Голит ще вкарва ли гол там? Не можахме да го изведем, иначе ще го вкараме. Хайде нашия Голит! И... Добре, край на първото полувреме, 1-0 за нас. Матча не е от най-леките, имахме своите възможности за повече голове, но и той си ги има. А вие не забравяйте да се абонирате и да цъкате камбанката, защото каналът ми умря, разбирате ли? Аз за вас го правя. Аз работя друга работа. Аз съм разносвач на вода. Искате ли вода? Княжево, продавам червената. Хайде, начало на второто полувреме. Давай, давай, неговия Голит лошия. Гони, гони, добрия Голит, гони лошия Голит. Неймар. Пространство към Неймар. Браво на Неймар. Добри финтове тука. Поскос освобождава си удар и какъв удар там можеше и да подава според мене. Давид Де Хеа спаси обаче. Легендата на Манчестър Юнайтед срещу настоящата суперзвезда на Манчестър Юнайтед. Са може да ни пробие. И проби ни, проби ни, за съжаление ни проби. Баран го изпусна. Тим оф Дейър карта, братко, аз го блъскам, той не го блъска. Глей, глей тук. Как така ще стане, бе, приятел? Много лошо. Момента не е толкова лек. Трябва една да му върна! Трябва една да му го върна и да си ходи! Взимай топката, айде! 2-1 за нашите. Малко му е. Голит, чиста работа. Давид Де Хеа безпомощен. Гарант Пике, гони, гони. Точно така. По-бавничък си, ама кълко ползваш, ще станат нещата. А ти го използваш. Браво. Какво подаване щеше да стане тук към Суарес? С петичка, чисто. Обаче, обаче тук е много лошо. Тук е много лошо и резултата може да стане 2-2, но там Варан се реваншира за миналата си грешка. Се получава супер матч. Супер матч. Опонента опитва. Алисън спасява.
Неймар! Неймар с пространство! Браун е Неймар! Не, блъскарица, блъскарица, сериозно, тука го оставаме, много сериозно! Възможност за нашия опонент, не вкарвай, моля ти се! И както оставихме, 2 на 2, абсолютно заслужено! Абсолютно заслужено! Тимо Вернер, втори гол на Тимо Вернер! Много се отворих! Дръпнах му напред! И резултатът е изравнен! Стига говори, бе, овчар! Какво само говориш и мрънкеш, бе? Въобще не го и чувам, даже мисли си, че го слушам. Ей, овчар скапан! Са ще те разбия! За малко! И край на матча! Продължение ще имаме, край на редовното време. Много ми е тежък този матч. Не съм подготвен нещо много добре. Време е да го спукаме! Айде бе, момчета бе! Той има 26 000 спасявания срещу мене бе! Той има 26 000 спасявания бе! Много хуй контри прайс! Тея пасове направо ме реже! Не му отдавай! Добре, измъкнах се! Цял матч има по 2-3 възможности, има всичките се такива. Та си беше 100%. Не, ватко, как да стане? Един пас не сме дали точен към Суарес. Гледай са. Спри го, де! Спрете го, бе! Ту, Дуспи! Сериозно напрежение. Дуспи, приятели. Дуспи, знаете на Дуспи, аз съм много слаб, но повеждаме с 1 на 0. Нашия опонент. 1-1. Неймар. Два на един. Добре бе, Алисън! Спасяваме Дуспа. Жерар Пике. Пак ще я пусна там. Пак ще я пусна там! Модрич за неговия отбор. Айде, Алисън, ти си моето момче. Ти си моето момче, добре. Нищо, вкарва. Луис Суарес. Луис Суарес! Много, но много добре. Много клинично ги биеме. Гулит, лошия Гулит. Лошия Гулит вкарва перфектен гол. И сега Джордж Бес. Ако можем пак там да я биеме. Леле и града! Леле и града! Пропуск! Леле и леле леле и... Серхио Агуеро! Серхио Агуеро за неговия отбор! Серхио Агуеро! Ау! Алисън, на косъм беше! Гулит! Ай! Клиничната Дуспа! Защо и у нас с градата не бихме така? Пол Погба! Пол Погба трябва да пропусне! Пропускай, момче! Пропускай, моля ти се, пропускай! Перфектна Дуспа, перфектна Дуспа. Леле, вече ми я спаси, аз ека Дуспа бия там, аз съм малник. Серхио Бускетс и Саше вкарал, ей, край! Край за нас! Оу, защо? Винаги на Дуспа ни трябва да отпадаме. Тая града, защо трябваше да набием тая града? Е, приятели, приятели, не знам дали заслужавахме да паднем, бе. Добър матч, добър отбор, перфектен отбор. Матчът беше перфектен също. Силен съперник. Какво да направя? Загуба още в първия матч, но ще си го гледате сигурно 15-20 минути, толкова има продължението. Едва ли от тези гол пакет ще се падне нещо? Ама да тварих. 1000 коинс. Какъв е това, бе? 20 шотс. Мислим, че моят шот се по-добър. Ами това е, приятели. Само един матч изиграхме, но пък го изиграхме достойно. Не е като да са ни спукали от бой. Труден беше матча на Дуспи. Отпадаме, това е положението. А вие не забравяйте да се абонирате и продължаваме напред с нови, нови интересни неща. Айде, чао!